Сила, сила няма вече. Нема. Приключих курс. Нещо забиваш. Аз забивам при всички, тъй че ви оставям. Забивам при си. Нещо TikTok е срещу мен. Женен ли си падаш? Да. Поженен ли си падам? И при мен. Как ти е умряла енергията? Бе, забивам уж. Както и деде. Който видял, видял. Хайде, де, да те взимам. А, не, ако си не си женен, не те искам. Само да не паднеш между шамарите на някоя. Няма, аз съм много свиреп. Няма проблем. Дори и момиченце имам. Браво, лечителят. Направил си доброто към обществото. Да имаш деца. Женен съм, ако съм на вид. Да те взимам за жена. Виждаш ли, мистер Кинг, хората ме искат. Не като тебе. Села, аз съм гражданка. Именно. То и аз те искам. Откъде си? От заокучене? Айде, всички станаха жени. О, да, Дарки. Аз чак да се очуда, ако си говорихме за нещо интелектуално. Хората искат, всеки вика, земия ти, баш, баш. Аз съм ерген, не ставаш, искам го женен. Симеонов, беше ми приятно, пиленце. Само при Меги си говори за храна. От злоукучене на 64-ти набор съм. Защо не искаш ерген? Ами, направих си вече изборите в живота и търся женен с деца. Вахта, вампир излез. Джамбазова, благодаря. Бабучев, благодаря ти. Еми, Дарки, просто се мажа с анти-ейдж. То затова не ми личат. Муцунка, ха, аз ми взеха ми 8 победите с Марио ми ги взе. Кво да правя? Кво бе, Мария? Нищо бе, радостина, кво? Добре, котенца. Хубав ден ви пожелавам. Ставам да пия кафе. Чао!